Здравейте, приятели! Добре дошли в нашето видео, в което ще разгледаме интересния свят на онлайн игрите. Днес темата е онлайн казино депозити в България, бързи и безопасни транзакции. В това видео ще ви покажа как се играе в български онлайн казина, как могат да се използват различни стратегии за увеличаване на шансовете за печалба и как правилното управление на средствата може да направи играта по-интересна и по-контролируема. Когато говорим за онлайн казина, най-важното е да изберем платформа, която предлага надеждни депозити и сигурни транзакции. В България вече има множество сайтове, които осигуряват бързи плащания, удобни методи за депозит и изтегляне, както и защита на личните данни на играчите. Това дава спокойствие и увереност, че средствата ви са в безопасност, докато се наслаждавате на игрите. Сега нека разгледаме как могат да се използват стратегии за по-ефективна игра. Например, много играчи започват с по-малки залози, за да проучат играта и нейната динамика. След това постепенно увеличават сумите, когато започнат да усещат модела на печалбите. Друг подход е да се поставят лимити за загуби и печалби. Това помага да се играе с по-голяма дисциплина и контрол, без да се прекрачват собствени финансови граници. В онлайн казината също така е важно да се обърне внимание на бонусите и промоциите. Често те могат да увеличат шансовете за печалба, особено при слот игрите. Но е важно да се чете внимателно правилата и условията на бонусите, за да се избегнат недоразумения и нежелани ограничения. Игрите, които ще видите в това видео, показват примери как различни стратегии могат да се използват в реални условия. Наблюдавайте как се редуват малки и по-големи залози, как се реагира при печалба и при загуба, и как внимателното планиране може да направи играта по-предсказуема и по-забавна. Всички тези техники и подходи могат да се приложат и в други игри, които изискват стратегия и внимание към детайла. Под видеото ще намерите играта, която демонстрираме, и може да разгледате самостоятелно как функционират залозите и как се използват различните стратегии. Това е добър начин да усетите играта и да видите кои подходи работят най-добре за вас. Не забравяйте, че успехът в онлайн казината зависи от правилното планиране, дисциплината и анализа на всяка игра. Това видео е създадено, за да ви покаже как може да се подходи разумно към играта, да се следят печалбите и загубите и да се използват стратегии за по-умна игра. В заключение, темата онлайн казино депозити в България, бързи и безопасни транзакции ни показва колко е важно да се играе на надеждни платформи, да се следят правилата и да се прилагат стратегии, които повишават контрола и удовлетворението от играта. Надявам се това видео да ви помогне да разберете по-добре динамиката на онлайн казината и как различните подходи могат да повлияят на играта. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да разгледате играта под видеото, за да видите на практика как работят показаните стратегии и техники.